Желая да разговарям с Искра Филипова. Желая да разговарям с Искра Филипова, която се занимава с интриги с Антуан срещу мене за неща, които тя не спира да ги прави. Моля да се обади Искра Филипова или мъжа й. Разбирате ли, като ви се обаждам? Нямам повече нерви, за да си ги скъсявам и живота ми да се скъсява от вашите интриганства. Нямате право да се занимавате с интриги и нямате право да продължавате до безкрай. С лъжи и измишлотини. Разбирате ли Филипова, която прави записи, и освен всичко друго прави злини? Защото следващия път ще отида в полицията да ви се обадат на мъжа ви, да дойдете там. Явно думите не струват и една пукната стотинка. Разбирате ли, Филипова? Престанете с вашите интриги, които ме вкарвате мене във вашите интриганства. Не желая. Казвам ви го по телефона, с мъки съм постигнала това да ви се обада. Престанете да занимавате Антуан Антонов, Димитър Трайков, който е моя близък човек, с вашите простащини и измишлотини. С вашите интриганства и с вашите глупости. Много моля да престанете, иначе ще бъда принудена да извикам мъжа ви да отговаря за вашите постъпки. Тъй като той ви плаща интернета и се грижи за вас в неговата къща.